Значи, добре, че заварих Джакс, аз ти казах. Аз и знаех, че сме мелета долу. Всичко беше измислено. Че главата ми се поду. Главата ми се поду за този матчъп. Абе. Аз си казах, че изкарваш съпора. Май да не почвам на къл, или? Чакай, взема съпортски меч. На какво почва? Че почвам на меч. Обаче ще почнем с кил, няма да я създал я. Защото не Ще мога ви да кажа, убием че след това деца. Техният джунглър е нашия от миналата игра. О, Сигурно ще ни ебе. да, ще ни е, бе. Той беше слаб на гъс. А то какво ли бъде? Първо играме Мопа и трябва да се играме Джакс. Рексай. Той си мисля, че така си играме просто. Заставай в храста. Нема какво ли ме падат лево едно. Чакай, взема скилто. А що нещо така? Ако някой ни фейсчекне, можеш да си вземеш W-то и да ги отбия. Да, но то май пак не по-добър килто. В принцип да. От W-то нищо ще правиш, нокваш ги за 0,5. Не бе, ако бех нормален бот, ще почна да давам като преди. Ето, това е разликата. Че едните по-мога ги бръсна. Я не можеш. Пойма. Двете конкуренции доле. Абе, бат ти добрият матч. Сезон 14. Когато разбрах, че няма смисъл да играеш АДЦ. То ти реално Гро. наистина няма смисъл в момента. Но това къде гледах са много силни реално това да се. Да. Нема никой тука, бате. Сега какво като долото съм да излизам най... Ходи към тех. да ги полкнаме малко. Не бе, дай си фарме, дай си да го правим това. Ще стакне малко фюри. Заради фюрито аз. Това спечели трейда. Само че ние стакваме лейва са. Аз сега ще вземем W. Давай. Трябва да има W. Добре. Uuuu, съм да му скачам. Не. Виж как съм земята, да не съм страшен. Освен това много ходим с Гуинсо. Ей, въобще. Жив ли си, бе? Да. Вземи ми го, айде. Чакай Елате той. Не, предаби го. Нищо важно е, че е първата кръв. Какво да билдвам, бе? Я се разамайте ми тия. Лесно. Да ми меч, сигурно с нещо с него, че правим. Не знам, техното лице е супер назад. Виж какво е вгуби. Сапорта го взима, валя, бомба. Взем са. Съм да взем цел бутуш. Наистина не знам какво билдно. Аз също. Opportunity, какви са ти айтеми, бе? Opportunity, бати айтем. Сходен трейнити, айде. Ма, че те думнат лут. Ей, чакай, бе! И аз си мисля, че ти си скардърал, бе. Оп! Дали как тъпче убест? Аз си мисля, че ти си скардърал, че си приятел да си одим. Почва го шер още. Да, бе. То също. Аз по между другото съм много силен в момента.
Тръгнах освен. Имам екзост. Добре, вервам ти, че сме силни. Съм да го екзоствам да не бега. Мали скорпиона, бе. Аз стим за вейв. Сери, сери. Що да я го кръщна? И да той ме някъде. Чуеме на мид. Добре да ви да пречи. Или килмаксвам, бе. Май ето. Макс си ето. Почва в фейзва ли това нещо? А не, също с май кют. Да, кют ще бати тъпи апгрейд има. Ето. Що? Да, ти повече... Нещо след това ли ти че правя, ама какво? Колектор, хубрис. Колектор. Имаш едно, хубрис, къде да. ти дава Decaying Movement Speed. Да, аз това гледам, Opportunity се ка. Ама за чий ми? За Movement Speed, на саппорт, трябва да бегаш. Ема, той е след кил. Биш си героя. Лутваш в тех, убиваш някой и си тръгваш като пич. Охо. Къде тръгна тоса? Че му взем спара. Тук има някой. Не мога да имам аз там. Ти си тяна. Се тръгах, аз съм дръг се. Сме да ги чакаме тук хръст. Тук има някой. Ево, зрък се. Аз че сега ще мрък се. Ти си тъпа. Нема, чакам никой. За палката за асист. Абе, какво става, бе, брат? Какво става го учи? Съм да го давим това. О! Мали колегата ти. Ела липнем, бе! Чукай се байкваш. Глупа. Май, че се бие, бе, защото изкарнали да беги да горе, Ей, чакай, бе! Стана. Идва Маузо. Беги, За май, че се бием и аз рипнах. Не дава, дойде много. Сега не мога да се бек. Чай, изпием колбата. И да застанем тук и да чекам. Няма да го взимам толкова хубри, значи. Този канон искам да го вземем. Съм да скочим в тех. Той няма да умира. Бежу. Не знам как ти. Тя надалко не се видам. Това че ти кажа. Тук трябва Не си. чуем никой. А. Опа, Охо. бой, бе! Го дожал. Ги оправим, Дожал го е създал от това споздал. Кой беше, бе? Ето май беше. Не знам. не знам. Това къде е ставало въздух? Да. Кой е дошъл? Накрая са от... Ето. Казах СС. Ма те са много. Идех плея. Тук ти де, бе? Ела, бе! Оф, тъпото и дига на въздуха на тази. А що не си търна? Ще иска да убия. И аз флашнах да те спасим и се върна да убаш. Не иска да отепам. Има да се дигнал въздуха и си там 20 секунди. Сега вземем едни пътъци да бъдем по-бърже. Айде да си взимам тренистите вече, 500 лева. Оп! Така! Що си толкова бавен? Това какво има? О, има цели обущи.
Кажу какви обущи се вземал. Еба той съпорт. Оп. Застанах. Ама мене тук моли дъпне до кулата, мали, той е лош. Седи си тук, на средата на лейна. Това ще я водим, бе. Че да си им да слуша. Наблюдавай. Това канал го искам. Уй. Ти лампата е наденах. Ели се го е. Да. Се нахваме ние правим делкон. Чакай, като са близко до кула има така, да не знам какъв плей следва. Айо, малко по-насам, бе! Найс. Това не мога да направи плей, ако умре веднага. Така. Пау! Ще ме телепорта, и она иде, бао! Не с... Да, това вече дойде. Ми плея. Флашил в портала. Дали си тръгнахме, а? Ала аз се взимам хубри сега, като правим колбата. Да, вече трябва да строим статуи са. Ще има статуя на Рекса, бе. Защото тя те е поставена, бе. Маша, защо отиде да ги тества, бе? То действително слага мои статуи. Аз мисля, че е просто типа така. Това не говоря аз. Не, бе, няма смисъл, те са... Аз да полкто, гледай сега. Ой, даже това, с като си го взимам. Не можех. Реално, мога ви думнаме са. Рекса, не мога. това Елиса беше наблизо. А що не ги удавиме? О, тая е тук. Ева ут! Кое бе? Елисата тука. Че си им. Бе, бега от портала мочък, бе! Не стана. С спортскейт. С спортскейт си. Да. Да се застанали. Ама да се степаме! Те не смеят, аз съм 5-0. Ти намитас. Да не, аз. Почти намазаха. Нищо, Не е интересно така или иначе, брат. ти че го нокнеш, освен да ги давиме тези доле. Послушам тук. Ево му вземем това. Има ли? О, 15 лева. Джак сега си влизат в едно си дома.
Мале, тук има... тук гъб! Мала. Това му отвлече. Няма ult. И флаш няма бомба. Си чакам следващия рефон, това нищо няма знам. И та нема ult. Но, и цялите кюта не мисля. Да пушна, бе. Да го даваме това. Сама бах майката. Стръмвай го ти. Не, мана, бе. Пушвай тука, пушвай. Ако дое, ще ми заеди мана да зае, ще отепаме. Буш ще си вземе, бе. Да, нас. Да. Ма, сега не ми трябват обувки. Взем си девиче. Давай към мид. Че видим с това какво му се направим. Освен верно и колектор си правим. Ма направи с това за момент спида, бе. Или... Йомо. Примерно. Да, също йомо, няма да знам. Видя ли го? О, намерих човек. Не можа да скочим върху тебе, бе. Оф! А моля заедно някога, бе! Колко време е това? 278. О, тази кула пада. Обаче бе. И 90. Аз ще имат тия два героя в една игра, бе. Ние предната бяхме Сион, Малфайт, Рамос и... Защо не умря, бе, брат? Много съм тъп, бе. Уитсент аз си билдна, бе. Той дава сайт Tenacity и Magic Resist. Маля. Аз това. А кой ми вземе шатдауна? Лошо. Викал си. Ма те идват към тебе. Бати, бе. Шотна, между другото. А защо върнем лашот на Мазахара, бе? Улт е до и 100. 250 от 100. Ще ги биеме ли, какво стана? Да. Лицето 9 бил. Как става си ждак 9 бил? Върнахме си май, или? Ще гоним явно още. Да, яли нещо прави. Абе, ние сме мали Белвет, бе, а тя е топ. Разбрали, що не знаеш. О, Да, бе, всичко окей. Мега изморен съм. Ще си лягам. Окей, беб. Обичам те. И аз те обичам, бе. бутнете някъде нещо, че ми трябват 100 лева, бе. Така обаче Мазахара. Да ходим да тествам Атокс. Аз па нямам резултат. Може да просто види някой му цъкта ум. Аз съм за теб. Какво се отказа? Оп. Жертва. Бати Дали се подкрепа. отказа? Го е на мида.
Айде ще те бъде Фелиса. Те ще го приберем. Какво е това бе? Ректрикс. Патяйте ми. Така, синьото бъвче беше взето. Охо. Тъпата хида! Бега бе балон бе, само лад исках да вземем бе човек бе. Ти как се подлюди това? Ветър ще ми взема бе. Или да ланшотваме някой. Охо, той е тук. Ива паса топсайд. Помощ. Да бе брат, защо съм? Ме наби толкова много бе, батя Трокс. Бел вето, у мен едно в едно от еля бе! 0-9 реда. Как бе? Трокс ми е наденал е 1000 с едно кил, къде не го оцели аутоатак. Аз бех 4 секунди в комбат и 4 секунди в стън. Аз видях какво се случи, да. 3.73 комбат, 3.47 стън. А по-лошо знаеш какво е? 5 секунди не мога да реагирам с цък на стъна. По-лошото е, че е бал захарата от над тебе и аз съм бил от 3.27 остън, от нищо. Без танасити. Нищо, виж Даже какво герой има. имам двойно танасити, имам меркориалки с танасити в луните. На мене миньони ми не трябва тая. Жертва. Да, цветното баунти. Ке чуеш? Колко я дашваш, след това. Тук някъде има лард. Оп, видим. Оп. По-малко пада му утне. Много си хилна това, бе. Аутоатака, между другото, ми го стори това. Много си хилна, мани я. Батя аутоатаката. The first basic attack against the champion crits for 150% heal for 170 plus 6% missing health. Бао майка. Но си на това айтъм. Ма е, от тук, манете го това. Много по-гнусна анимацията на сегашната хидра от преди това. Се на грешкела. Оцели кюта и директно скача. Оп, това е наш. Оп, оп, оп. Сега последни 20 секунди от това. Оп! Какво му се случи на това? Мале! А подкреплението гръб? Някой брои ли го? Да я прехвати фланка, аз си кажа. Ибал! Що си бил за брузър Рексе, бе? Защото нямаш нормални убави айтеми за такова.
Между другото, Еклипса не ни струва нито да знае. Ще го правим. Виж къде си. Как топираш миньонките малко. Тук съм аз. Бей. Утре и си оди. Бил съм йомото и тичам. Не се тръгнали, защото аз идвам. Не знам, аз съм си дома. Да се оправят. О, трябва пингнем за 5 левчета. Раде! Бати плея. Какво се чу? Какво е това, бе, бат? Защо е? Защо е Скарнер на стерък, бе? Виж колко щит му да. Не знам, мене атрок съм на ланшот на бата, 1000 демидж с кил. Защо е Скарнер на стерък? Защо дава 700 щит, бе? Ейдж, мидо. Силен бе. Абе, стерък е много силен айтем. Силен си. Ма и 20% те нас си дава. И това ли бе? Да, бе, виж го, те са го променили. 52 АД! Той преди даваше танасти по време, след като си прокнеш щита. Сега ти го дава пасивно. Айде, 1000 левчета. Дай ги на момчето. Идвам. Видя ли какво ти се случи, а? Видех. Ама той се легна. Мале, белвета, по колко метра това бе? Те са двама на едно место и белвета цели трети охраста, бе. Нищо. Какъв плей се чуделица. Не знам какъв айтем да си бил, да. И какво си бе, Рексай? Вземи си антихил, бе. Ма ти па не мога да го поемаш. Ема пъти ще ти путката майнасата. Да, оставете мене да ме убие това, да виеба майката, да виеба умрела. Баги, тролерите баги. А белвет къде отида? Чукай, бе, наш. Успетля. И го сменим това, или няма сменим лад. Чмо те питай реля, бе, тя не ме пускава магии. Как ми набива 1 и 2 с улт, игнайте Q, нищо друго, бе. Има бота ръка. Защото така не би бил. Защо е един айтем елят? Как го има и тунел. Има турел и бамбо има. Който те да вървати. За Асаси колко са странни айтеми, то всичко е различно. Да, бе. Само колекторът ти е същия като Не преди. пингай луд, че само фармиш, имам повече фарм от тебе. Ще плея на бит. Ама тук идва лош. Защото ти набил 80% с кръста си. Почил съм йомото и иден. Има също не мога да ти помогнем отзад. То даже не знам как го бих. Когато се трябваше изчака се стъпи си от да мога да и бейтме на тази скачането. Ама той е прекалено тъп за това. Да, бе, те е тръгнал. Бълвете на мисия. Охо. Това вече почна да бие някакъв демидж. Само бе, аз се наби. Да бе. Нали това казах аз. Давай направим ли ловия? Ние имаме дракон след 15. Това дракон е безполезен. Не си трябва. Чакай, аз тая лист не мога ли да оправя? Няма стане. Нещо, ще вземят. Нещо, ние че си го правим теймата. Ео, те двамата доле, ние теймата горе и айде. Това му идва. Идвам бълват, няма да се плашиш. О, я го махне то още това, бе. Той няма да иска. Колко бе? Колко пъти го мана? Аз не намазах карта. Да, бе. Мисля, че са мъскайте на това. О, те са долу, ние си правим това. Мале, те ги убиват даже. Мале, ако бях оцелял. Чакай, 5 са. Мале, ако бях оцелял на едно кръв. Няма лут мал да хава. Тия май още ме гонят. Само след 20 секунди чин. Имам айтъмче. Барони, дракон, бате, как се тре? И един кил вземах, май. О, чемпънк си взем, добре.
Па да, това защо е червено са, бе? Не мога ти кажа. То си бил да един Шоджин. Или, мале, къде сте, щом давайте нас, ти знаеш какво става? Знаеш как ще го закупи? Той има някакъв лимит на това нас. Нека си има. Аз като стигнем лимита, ще знам, че не мога повече. А сега как да разберем дали съм в лимита или не. Ако имам флинчинг, се губи цял тенасити. В смисъл, ако имаш тенасити и имам флинчинг, няма да имаш фулварито на флинчинг, това знам. Не е много голям кап. Левата с меркуралки и тенасити го имаш вече. Значи няма си взем. Идват за мене. Много са силни са. Много са верни при теб. Я ще пуша бит тогава. Лесно. Едно в 4 вземах кил, па не знам. Защо дава мид кулата 425 голда? Това го набиваме. Не даш ли 225? Те ги бъвнаха отдавна, бе. Те и те стари ден колите дават по 675. Идват още двама отдолу. Немат, ма то толкова не могат от земята. Беге, бе. Може му избегам на това евентуално. Си майката. То не умре, мръсник. Оля, фу! Ти тъпи герой! Че вземя си тунел. На фул е, защото ме убие. Ако не ме беше убил, нямаше да е на фул. Много готин айтем е стерър, бе. Дава ми 1200 щит. Как спре? Ма това е много 1200 щит. Това ми е една трета от кръвта. То ти даже според кръвта и аз предстои на Сион това, ако го направиш. Смет. 10 000 кръв, 3000 щит. Добре. Давай, бе. Ме им да прихат. Това е лошо. Само ще кажа, че имам антихил. Ето аз им. Аха, ясно. Много ми набил това с това луд, бе. Аз захара само с Р, в смисъл демиджа от Р ми набил 968. Добре, тогава. Защо си бил на антихил, като той е пълен скам това, бе? Те ме зверски много хилинг в момента. Ма не, аз те говорим за всички, на мене ми е за Атрокса. Другите са та. Не бе, ми Атрокс имам в момента много хилинг, като му гледам айтемите. Има и щито, освен си направим сега сърпен. Че си направим сърпен? Аз да си направим тоннел това. Вместо това. Че правим тунела, си взем леталиците. Ще ми дадат с тоннел. Освен аз верно си направим тоннел. Така имаш два антихилите. А да? Не бе, ще го манем това. А това? Жуждуха. Малко ладно. О, нашък какво пише, бе? Той знае ли кои сме ние? Тук има някой. Кой бе? Бе, ето, вика да не се биеме без него. Има някой тук. Къде е? Казвай го. И чекай, Елята беше на бота, ела насам. И Релята беше на път кръв. Да, ма май се реколна, така че... Охо! Давай ме дупиме. Лошо. Дай. Моля да си лайм. Добре, двама се легнаха, моля мъдно. Мене ме дръпна. Абе, тъпи герой. Че ме дръпна те, че застана. Цъкаю бързо. Цъкай това убе. Цъхнал го бе. Так. Само ти, Николай Педарас. Как бе? Аз го цъкнах бе, аз съм у земята. Даже тук се показа една песница и пътна. Айде. Абе, защо ги биеме бе? Бе. Лесно. Това явно ги стъмпнахме ли геймда, а? Лайквайте видеото, subscribe for more.
Бати добрата игра е. Виждам на комбата от преди половин час. Ей, трае половин час. Знаеш какво се случило? Да не е само бера. Демиджа. Обаче всека игра демиджа на всички ни е горе-долу еднакъв. Комара започва.